Какви са особеностите на социалното развитие в тази възраст? Всички искат да бъдат като възрастни. Силен стремеж за самостоятелност, независимост от родители и други възрастни хора. Искат да принадлежат към група, сравняват себе си с други референтни или авторитетни за тях личности, особено се влияят от приятелите. Имат силно изразен стремеж да се самоутвърждават сред различни социални общности и естествено на първо място сред приятелите си. Техните въздействия са много по-силни от тези на учителя или на родителя в този момент. Младите хора в този период имат силно чувство за преданост. Техните социални проблеми отразяват и тяхното сексуално развитие. Търсят пример на герои, върху убежденията им влияят авторитетни за подрастващите личности, герои от литературни произведения, филми, най-често или телевизионни предавания. Предпочитат дейности, свързани с изразена социална насоченост, състезателни игри между отделни групи или класове и така нататък, които имат такъв състезателен характер. Подрастващите горят от желание за съзидателна активност, за полезни социални проявления и развлечения. Неразбирането, подценяването и пренебрегването на тази тяхна готовност, изолирането им от социални дела и от участие в социалния живот ги кара да се чувстват излишни в този свят, което никак не е трудно в тази възраст. Какви са особеностите на емоционалното развитие в тази пубертетна фаза? Тинейджерите изключително много държат на честността, принципността, справедливостта, възмущават се при закъснение и неизпълнение на дадена дума, при непознаване и неразбиране проблемите на техни съученици и така нататък. Чувстват се неразбрани от страда на значимите възрастни и връстници много често. Емоциите им често се колебаят от крайната степен на радост до дълбоката тъга, от единия край в другия край. Изследванията показват, че около 40% от подрастващите изпитват вина, песимизъм, чувство, че на никого не са потребни и тези чувства са по-кратки или по-продължителни, различно е при всички. Приблизително от 8 до 10% мислят за самоубийство. Не бива да се забравя, че точно през пубертетната възраст са най-много случаите на самоубийство, за съжаление, и това задължава родители, учители, педагози, всички възрастни наоколо да се отнасят много внимателно, с много разбиране към младите хора в този период. На младежите не им достига самоконтрол над своите чувства и емоции все още, изпитват потребност от положителни емоции, нейното удовлетворение се търси и намира на първо място в социални изяви. Когато училището не може да отговори на тази потребност, не осигурява активност някаква допълнителна на учениците, те се самоорганизират и предприемат инициативи, които от неопитност или под чужди влияния, така наречени доброжелателни в кавички, могат да бъдат стъкмо обратния ефект и насоченост, като например да участват в грабежи, от благовидното внушаване, че отмъщават на тези, които забогатяват и така нататък. Това е само един малък пример. Техните емоции са изключително изострени в този период, свръхчувствителност и лесна ранимост. Повишената емоционалност съпътства неизменно жизнения път на подрастващите. Присъства във всяко тяхно начинание. Няма активност, която да не е обагрена от силни чувства, които те бурно изразяват. Криза на самооценката. Какво представлява това? Тинейджерите са критични към другите, изключително критични в този период, и си мислят, че живеят просто с тази мисъл, че същия критичен поглед на околните е отправен и към тях. Самооценката им обаче е доста ниска и това може да е свързано също с по-ранното
или по-бързо настъпване на пубертета, несъразмерните части на тялото и т.н. нещо, за което говорих преди малко и в миналата презентация. Особеностите на духовното развитие в този период са, че те изискват практическа вяра. Тук и сега вярвам ти изцяло, безпрекословно и до край. Склонни са да се съмняват по основните въпроси на християнската вяра в този период. Обичат да обсъждат това. Търсят идеал, както в мислите, така и в постъпките на всички хора. Макар израснали на ръст, учениците в пубертетната възраст се нуждаят особено от душевна топлота, от това да им се каже добра дума, да се сложи ръка на рамото им в подходящия момент и в знак на уважение, да се погалят и прегърнат от родители или близки. Проявите им в такива случаи понякога са противоречиви, но вътрешно са взаимно свързани и допълващи се. От една страна те сякаш се стесняват, изпитват неудобство, а от друга им е приятно и е потребно. Тук е въпросът за такт и мяра в взаимоотношенията. И това трябва да се прецени от нас, родителите. Другата фаза, на която ще се спра, това е фазата на юношеството, възрастта от 16 до 18 години протича. Тази възраст обхваща периода, както казах, от 16 до 18, известна като ранно юношество. Отличителни черти са развитието на светогледа, на самосъзнанието, характера и жизненото самоопределение на личността. Увеличаването на потребности от творчество и обособяване като все по-доминиращо и ярко на чувството на любов. Какви са в този период на ранното юношество признаците и особености на физическото развитие? Несъразмерният подрастващ се превръща в хармонично развит юноша или девойка. Постепенно се забавя темпа на зарастването, по-умерено е увеличаването на теглото, нараства обема на гърдите и на главата. Удължава се лицето и загубва детската си закръгленост. Придобива специфични индивидуални черти и мимики. Увеличава се и се уплътнява мускулната тъкан, пораства и силата на мускулите, особено при момчетата. Намалява темпа в растежа на костите, в резултат на което тялото се закръгля и става красиво, повишава се физическата работоспособност и издръжливост. Така, младите хора имат изящна, привлекателна и зряла външност. Интелектуалното развитие в този етап също търпи промени, разширяват и задълбочават общата си култура. Овладяват професионални знания и умения, развиват своите способности в пълната им сила. Мисленето. В юношеската възраст мисленето придобива ново качество. Освоените обобщения, понятия и активното използване правят мисленето теоретично. То се основава на богатство от връзки и зависимости, на логически аргументации и доказателства, на хипотези и предвиждания, на оценъчно и критично отношение към действителността. Всичко това прави мисленето организирано, последователно и задълбочено. Учениците придобиват умение много по-разгърнато, пълно и оригинално, те изразяват своите мисли, тези и убедително да ги отстояват с аргументи и доказателства. Обичат изключително много от дискусиите, споровете, творчески настроени и идеалистични са. Въображението им обикновено се намира под контрола на разума вече, субективни са в своите разсъждения, това са промените, така степенувани в хода на израстването. Качеството на вниманието достигат високо развитие. Волевото внимание е определящо, то е съсредоточено и устойчиво, обхваща, притежава широк обхват, способности за разпределение и гъвкаво приключване. Ориентирано е към близки и далечни цели и се отличава с изразена избирателност. Особености на социалното развитие. Ако в пубертетната възраст преобладава стремежа на учениците да бъдат като възрастните, то в ранното юношество е да бъдат оригинални и да заявяват своята индивидуалност по нов начин.
Те се придържат към компании или към определени социални групи, вече са по-привлекателни за противоположния пол, много се интересуват от собствените си особености и от собствения външен вид, обръщат изключително внимание, търсят начини за някакво социално себеутвърждаване, опитват се да намерят своето място в обществото и тук е мястото да кажа, че расте желанието да помагат на околните. Емоционалното развитие също се променя, то търпи наистина развитие. Чувствата са познавателни, нравствени, естетически. Те са многообразни и силни, осъзнати и по-обобщени, и по-устойчиви, и по-обвладени. Може не винаги да има външна проява, но те наистина са такива. Сега вече младите хора са по-способни да контролират чувствата си. Юношите и девойките притежават емоционална отзивчивост и откритост. Внимателни са към чувствата на другите. По-трудно се подават на емоционални внушения и ако в някаква степен се повлияват, те умеят бързо да се освобождават от тях. Едно от силните чувства през този период е любовта. Не мога да не се спра на любовта. Тя има многопосочен характер. След повъртеца се възвръща любовта към родителите. Искам да го подчертая, скъпи родители, като майка на двама тинейджери, вече пораснали, и като лекар на много-много други, искам да кажа спокойно, вашите деца ви обичат. Просто ще дойде момент, в който те ще изразят, ще изкажат своята обич и най-важното, те ще я почувстват сами. През годините на обучението любими стават и някои учители. Присъща и силна е любовта към родното място, към родината. Тук вече става въпрос за осъзнати чувства. Не на последно място умът и сърцето на мнозина попадат в плен на любовта към избран или към избрана. Тя е сложна, съчетава в себе си много радости и не малко тревоги. Всички ние знаем какво е любов. Но за тях това е нещо ново, нещо много силно. Тази любов е способна да вдъхновява, да е източник на непознати по сила положителни преживявания, на мощна физическа и душевна енергия, на готовност да се лети всеотдайно и безкрайно на нейните криле. Може обаче, разбира се, в определени моменти, това магическо необяснимо чувство да се прояви и с отрицателен заряд. А това е омраза, за съжаление. Но и тя е така силна, както и любовта в този период на съзряване. Тук характерно е бързата и честа смяна на настроенията. По-често са тъжни и отпуснати и песимистично гледащи на света, а от друга страна обичат развлечения, обичат купони, обичат веселието и смеха. Все още има лутане от едната крайност в другата крайност. Духовното развитие, какво е тук в този период, ще кажа само няколко думи, че вярата им става е тяхна лична, емоционална, расте съмнението в вярата в Бог, по-уязвими са към различни изкушения. Промените, които настъпват във функциите на нервната система, особеностите в психичното пубертетно съзряване и в емоционалния живот са така многообразни и сложни, че е мъчно да се изложат накратко. Въпреки това, както за самите младежи, така и за техните родители и учители, е крайно необходимо да познават особеностите на психичните промени, което ще донесе за преодоляване на трудностите и избягване на много от така честите в тази възраст конфликти. Пубертетният период е критичен период в живота на човека, който оказва влияние върху цялостното му развитие телесно, сексуално и психично. Познаването на дълбоките промени, които се наблюдават през пубертетната възраст, е основа на правилното отношение на лекари, педагози и родители към подрастващите. Реално изпълнима задача е, чрез правилно възпитание и грижи,
за физическото и психичното здраве на децата, юношите и девойките, да бъдат създадени условия за хармонично развитие на младежите, за разцвет на младото поколение, което е бъдещето на нашата нация. И така, скъпи родители, благодаря за вашето внимание, надявам се да съм била полезна и с радост очаквам вашите въпроси. Пожелавам всичко най-хубаво, търпение, здраве и успех на вас и вашите деца!